Както и в много други случаи, Варненският свободен университет Черноризец Храбър се явява пионер в издигане, модернизиране и усъвършенстване методите и нивото на обучение на студентите в съответствие с нуждите на пазара на труда. Създаването и реализирането на платформата Smart Future е една огромна и сериозна стъпка в разширяването на възможностите за подготовка на студентите съобразно последните достижения на световната наука и практика, както и за премахване факторите разстояние и местонахождение за активното участие на студента в учебния процес. За мен основният и безспорен фактор, даващ възможност за преодоляване неравенството в обществото, особено сред младото поколение, е качеството на образованието и то образованието през целият живот. Съвсем не е случайно, че най-голямата безработица в страната и в света е сред хората без образование или с основно образование, която безработица като проценти от години не само че не намалява, но се и увеличава бездната на неравенството в обществото. Очевидна е и необходимостта от високо образовани и високо квалифицирани специалисти за нуждите на пазара на труда, който процес все повече се задълбочава в нашата страна, във всички сфери и ще продължи да се задълбочава, формирайки глад за такива кадри. В същото време искам да подчертая, че младите българи с качествено образование и подготовка, започвайки практически от нулата, без протекции от родители, близки, познати и други фактори, се реализират много успешно в чужбина и на запад и на изток, благодарение само на образованието си и дълбоко осъзнатата идея, че то трябва да се поддържа и усъвършенства през целият живот. Спомням си, че в годините преди демократичните промени много родители втълпяваха на синовете и дъщерите си: учи, за да не работиш, докато сега изискванията са диаметрално противоположни и могат да се обобщат като учи, за да работиш. Мога да посоча много примери на млади хора, намиращи се на една или по една или друга причина в най-долните нива на обществото по рождение, с много усилия, труд и амбиции в областта на качеството на образованието си, постигат завидни резултати и се издигат благодарение на него на много високи нива в обществото. Все още обаче този фактор, качественото образование, не е станал всеобща цел и средство на болшинството млади хора, не са осъзнали, че това е шансът им и средството за успешно реализиране и намаляване неравенството в обществото. Много млади хора тръгват по други пътища, тъй като демокрацията е най-лесно покваряващата се система. Много млади хора не осъзнават, считат и оценяват образованието като фактор за постигане на своите цели в обществото. Тръгват по други пътища, по-лесни, по-примамливи в началото, но живота рано или късно ги поставя на подходящото им място, а то съвсем не е по високите етажи на обществото. Бих искал да посъветвам младите хора на базата на 45 годишния си опит в висшето образование, че качественото образование е най-ценният капитал, най-ценното, което могат да получат, развият и усъвършенстват и именно с него да постигнат желанията и мечтите си в обществото и неговото развитие.